Че ще види вообще. Не бъл там ни те 3-5 минути. И ще раз. Що за падна така? Падна ми ли се стопна, защото да си пюнир лайк, което си и май, да ще ксъсеят отно. Еще раз. Опитна се да го назрия. На типа и да бивам и на ринджи, и въздавате се. И къде на ринджи ми? И на тема. Добре, а шо рада да го имаш? Подърсвате се с това, ако не тя Sim, mas distância.